Здравейте, казвам се Анжела Георгиева и съм докторант в Нов български университет в София. В продължение на 4 месеца реализирам академичен проект в Южна Америка, като в момента имам щастието да бъда в Богота заради българската общност и колумбийците, учени в България или свързани с България. Днес се радвам да ви представя темата България на картата на Европа и света, която ще пречупим през сферата на моята област на образование и журналистика. Може би да започнем с това, че България е държава в Югоизточна Европа, която от 2007 година е част от Европейския съюз, а от 1 януари 2025 официално е пълноправен член на Шенген. Вероятно за вас ще бъде интересно да научите, че населението на Богота се равнява с това на цяла България. Това обаче съвсем не я прави малка държава, тъй като България се нарежда на 11-то място по площ и на 16-то по население в Европейския съюз. По света страната ми е известна като страната на розите, тъй като в розовата долина край Казанлък се произвеждат 85% от розовото масло за цял свят. През последните 7 години България оглавява и класацията за производство на лавандулово масло, като лавандуловите плантации се отглеждат отново в тази област. Говорейки за България, не можем да не споменем и киселото мляко, кирилицата, неравноделните ритми на българския фолклор, както и богатото природно разнообразие. Колкото до журналистиката, журналистическата традиция на България води началото си от 1846 година, когато под ръководството на Иван Богоров е издаден първия български вестник „Български орел“. След това динамиката е очаквана и такава, каквато я познаваме навсякъде по света. Богата колекция от печатни издания, радио, телевизия с навлизането на интернет и все повече дигитални и информационни портали. Тук следва да отбележим и емигрантските медии, които са издавани от българските диаспори, живеещи извън България. Те често са или дори триезични, като единият език от тях задължително е български. Добра традиция, свързана с българските мигрантски медии и журналистика, може да бъде наблюдавана в Централна Европа, както и в Съединените американски щати и Канада. Заради значително различните етапи на емиграция на българи към Южна Америка, тук, на континента, не можем да отбележим изцяло устояла на времето и промените българска печатна традиция, но все пак можем да дадем като добър пример както българския бюлетин излиза тук в Колумбия, така и изданията на българите в Аржентина, където днес се създават радио, телевизия и подкаст, наречени Лос Булгарос, а през 80-те години на миналия век са били издавани няколко периодични печатни издания, в които се е писало най-вече за култура. Отговорни за мястото на българската журналистика на картата на света днес до голяма степен са и трите национални медии в лицето на Българската национална телевизия, Българското национално радио и Българската телеграфна агенция, които участват в обмена на информационни материали и новини с други национални медии от цял свят. Като положителен пример за подобно партньорство можем да посочим подписаните договори за сътрудничество между Българската телеграфна агенция и други национални информационни агенции, разположени на всеки от 6 континента. Мястото на българската журналистика по света е активна тема, която се дискутира и всяка година по време на организираните от Българската телеграфна агенция световни срещи на българските медии. Тези медийни форуми събират на едно място както български журналисти, репортери и комуникационни експерти, така и техни колеги от Балканите, Европа и света. През месец май 2025 година в София ще се проведе 20-та поредна световна среща на българските медии. България се нарежда на картата на Европа и света и с възможностите за висше образование, които предлага. Мнозина студенти от цял свят всяка година избират да продължат образованието си именно в България, като за целта могат да избират между бакалавърски и магистърски програми изцяло на английски език или такива на български, в които се присъединяват след като имат адаптивна година, по време на която могат да изучават и усвояват интензивно български език. Университетът, в който аз преподавам и където съм докторант, Нов български университет, базиран в София, има отлична традиция в междукултурния обмен на студенти, като дори в момента там се обучават няколко студенти от Колумбия, благодарение на Българо-колумбийски алианс, създаден и ръководен от Дорис Дуков. България е трудно да бъде представена накратко. Нейното място на картата на света от една страна е строго фиксирано чрез граници. От друга, непрекъснато и динамично се променя заради миграцията на българи по света, които носят със себе си своите традиции, култура, опит, лингвистични познания. Разбира се, фактът, че България успява да бъде адекватен партньор на множество медийни, образователни, спортни и бизнес организации, затвърждава нейното устойчиво място, не само в Европа и на Балканите, ами навсякъде по света.
Ще оставя своите данни за контакт и ще се радвам, ако имате въпроси, да продължим тази дискусия. Благодаря.